Здравейте, уважаеми зрители! Свидетели сте на четвъртата ни февруарска среща. Надяваме се, че ви намираме в добро здраве и добро благоразположение на духа. Няма начин да не е така, щом сте избрали нашата компания. Ние обещаваме да повдигнем още повече тонуса на вашето настроение. Вижте какви изпълнения сме подбрали за днешната ни среща, за да се случи всичко това. Абредимо, делидимо и събрали ми се набрали. С тези две песни в изпълнение на женска битова група Загорски здравец, село Загорци, община Средец, ще започнем днес. След това ще продължим с изпълненията на вокална група за обработен фолклор Златина от село Златица. Очаквайте Недоле хубавицеле и огреяла е месечина. За този брой на Балкан фолк имаме предвидени и хора. Те са на танцов състав Рилски ритми от село Доспей, община Самоков. Ще гледаме Дайчово хоро и Ситно Шопско. Веднага след тях ще чуем Внимавай кога се жениш. Ой, ти сладко пиле! И двете песни са на женски народен хор към народно читалище Колката, село Люти Брод, община Мездра. Съвсем накрая ще ви припомним нашите 4 предложения, включени в класацията «Песен на месец февруари». Вече знаем какво предстои да се случи в днешното предаване. Сега започваме с първите изпълнения. Те са на състава Загорски здравец. Абредимо, делидимо, димо седи на дугенет, димо седи на дугенет, на дугенет, на тюпенет. Поди се тропчо, махни се тропчо, дена е нема, дена си легна. Мите ме лага, мите ме лага, дена е тука, дена ме чака. Да си шие и си крои, синя цоха и зелена. Отамина, малко момче, малко момче, аванжиче. Води си тропчо, махни се тропчо, дена е нема, дена си легна. Мите ме лага, мите ме лага, дена е тука, дена ме чака. Той на дима проговаря, абре димо, дели димо. Де е имаш, тая хубо, стая хубо, стая гюстер. Поди си тропчо, махни се тропчо, дена е нема, дена си легна. Мите ме лага, мите ме лага, дена е тука, дена ме чака. Абре момче, абанджиче, мене гледаш и се чудиш. Ми да видиш, моя сестра, Ангелина. Поди си тропчо, махни се тропчо, дена е нема, дена си легна. Мите ме лага, мите ме лага, дена е тука, дена ме чака. Ми да видиш, моя сестра, Ангелина. Денем грее, като слънце, а пак вечер, като мяшец. Поди си тропчо, махни се тропчо, дена е нема, дена си легна. Мите ме лага, мите ме лага, дена е тука, дена ме чака. Абре димо, дели димо, ха да подем да ги тропнем. Тя ще рече, че е брати и ще стане да утори. Поди си тропчо, махни се тропчо, дена е нема, дена си легна. Мите ме лага, мите ме лага, дена е тука, дена ме чака. Здравейте и добра среща тук на Великотърновска земя. Как сте? Как се чувствате? Добре сме. Представихме се току-що. Слязохме от сцената с много награди, с дипломи. Участвахте и в двата форума, и в събора, и в шампионата. Да, участвам вече 3-та година и в Балкан фолк, и в националния шампионат по народните фолклорни изкуства.
Какво ви мотивира да правите това? Тук, които виждате всички зад мен, изпълнителките, обичаме народната песен и това ни зарежда, дава ни сили. Искаме и да ги съхраним, понеже ние пеем автентичен фолклор, да съхраним нашия фолклор, местния, загорци и региона, тракийски и странджански песни за младите. Отдавна ли функционира групата? Групата е така в този състав и с този репертуар, с тези изяви е от 5 години. И имаме вече доста изяви, местни празници, регионални, общински, окръжни, областни изяви и такива фолклорни празници, но и на селото, което провеждаме, и най-високият ни форум е Велико Търново. Получихте бронзов медал, шампионата има конкурсен характер. Смятате ли, че това стимулира групите за качественото представяне на фолклора? Стимулира, наистина, стимулира. И ние се стараем не само за бронзови, имаме и сребърни медали, имаме много плакети, така че това ни дава стимул и ние всяка година сме тук. Дружки верни събрани. Я хайде да идеме по малките за дърва, а пак вие в лозята, в лозята за грозде. Вдигайте си полите, да не шумят лозите, да не шумят лозите, да не чуе пъдаря. В следващите минути на днешното предаване предстои да чуем обработен фолклор. Те са в изпълнение на вокална певческа група Златина от град Златица. Ръководител на състава е Кузман Кузманов. Изпълнението, което ще наблюдаваме, е от сцената на 6-то издание на Европейския шампионат по фолклор. Yeah.
След тези хубави песни, сега е време да се порадваме и на една хороводна броеница. Оставаме на сцената на 6-то издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк, за да потанцуваме на воля. Thank you.
Продължаваме с българския фолклор, защото не можем да му се наситим. Следващите изпълнители са от врачанското село Лютиброд. Ръководител на формацията е Кръстьо Стефанов. Чуйте ги колко невероятно пеят. Състав от това издание на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода, който печели златен медал. Какво е чувството? Ами чувството е... Много се зарадваха всички певици, защото това е извоювано с много труд, с много напрежение. Какво ви дава изкуството? Казахте, че сте от една от най-старите певици в състава, защото толкова дълго се занимавате с музика. Какво ви дава тя? Ами дава ни много. Първо и едно разнообразие за певиците. Че ще дойдем и тук, на морето ходихме миналата година. И второ, всяка сряда се събираме на репетиция. И на репетицията също е разнообразие да попеем малко. В ежедневния такъв сив живот по селата, това за нас е едно разнообразие. Репертуара какъв е?
Репертуара е различен. Предимно са народни песни, пеем, но пеем и патриотични песни. Например, сега участвахме там край Люти Брод, са загинали 12 ботеви четници в местността Рашов дол. Там пехме песен за Ботев, за Хаджи Димитър. Тук с какво се представихте? Се представихме с две народни песни, с песента за България и за Аспарховата конница. Благодаря ви за това интервю и за участието тук. Честитя ви този златен медал. Носете го с гордост. Върнете се щастливи в Люти Брод и работете по същия начин. До нови срещи. Благодаря. Благодаря и вие да сте живи и здрави и все така да ни посрещате. Както тук, така и навсякъде. И да разцъфтява фолклора. Това за България е много важно. За хората е важно. Зад нас е паметта на предците ни. Пред нас са очите на децата ни. Старопланински събор Балкан Фолк. Будният дух на българската нация. Живата памет на българския род. Съборът оглавил всенародното завръщане към фолклора. Най-мащабното музикално събитие на Стария континент. Форумът с ежегодно участие на хиляди български и чуждестранни изпълнители, участници от всички възрасти и представители на десетки държави.
19-ти Старопланински събор Балкан Фолк ще се проведе от 7 до 17 май 2015 година в старата столица на България – Велико Търново. Едновременно с събора ще се състои и 6-тото издание на българския национален шампионат по фолклор – Еврофолк. Нека заедно да продължим традицията! Заедно в стремежа за съхраняване на стародавните фолклорни традиции. Единни в каузата за мир и приятелство между народите. Обединени от идеята да се пази, но и припомня миналото. Международен фолклорен фестивал Еврофолк Черно море. 11-то издание на фестивала ще се проведе от 16 до 21 юни 2015 година в Приморско и Китен, на брега на Черно море и в прегръдките на Странджа планина. Организаторите от Еврофолк Академи и Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ очакват за участие хиляди радетели, мисионери и апостоли на святото дело за запазване и популяризиране на музикалното фолклорно изкуство. Високи отличия и телевизионна слава за най-добрите! Е, приятели, сега е време да си припомним и тези 4 песни, които участват в класацията ни «Песен на месеца». Гледате предложенията ни за месец февруари. Бре, Петрунко, мори, мала емо, бре, Петрунко, мала емо, ме все йоди, ме мори, йобидо, все йоди, ме йобидо, ме нигде йоро, мори, не найдо, нигде йоро, не найдо, ме ваше село, мори, дор, трио, ваше село, дор, трио, ра, първо йоро, мори, Петрунки, първо йоро, Петрунки, но Петрунчица мори Йорово, Петрунчица Йорово. Йоздол иде мори Лудома, Йоздол иде Лудома, до Несефана мори на среда, Несефана на среда, та Найсефана мори на тане, Найсефана на танецу, на танецу мори до Петрун, на танецу до Петрунка, спечи коси мори Китаро, спечи коси Китаро, ни с нозе си мори Чеклика, с нозе си Чеклика.
Това е всичко от нас за днес. Вие не забравяйте да гласувате за любимата си песен. Направете го на телефон 062 62 34 64. Другият вариант е да ни пишете в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Време е сега да ви припомня и третия начин за гласуване. То е като ни изпратите писмо на адрес град Велико Търново, пощенски код 5004, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Очакваме вашите гласове, заявен по един от трите начина. Сега е време да се разделим в очакване на пролетта.